Радио Кашеве. Музика за душата. Чакарака. Аз година ще направя 100, 200, 300 милиона. Аз година ще направя 100, 200, 300 милиона. Леле, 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 леле. Чтър, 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 келела. Леле, леле, леле. Келева. И бори бу чорела, чтър, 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 чтър чорела, чтър, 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 чорела, а до Лондон пирела, баренове анела. И бори бу чорела, чтър, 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 чтър чорела, чтър, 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 чтър чорела, а до Лондон пирела, баренове анела. Леле, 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 леле. Келела, аз година ще направя 100, 200, 300 милиона. Ешеве, Кия, Кия. Аз година ще направя 100, 200, 300 милиона. Леле, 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 чтър, чтър, келела, леле, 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 чтър, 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 келела. Чтър, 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 чтър чорела, чтър, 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 чтър чорела, а до Лондон пирела, баренове анела. И бори бу чорела, чтър, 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 чтър чорела, чтър, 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 чтър чорела, а до Лондон пирела, баренове анела. Леле, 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 чтър, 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 келела. Аз година ще направя 100, 200, 300 милиона. Аз година ще направя 100, 200, 300 милиона. Радио Кашеве. Музика за душата. Леле, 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 чтър, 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 келела. Леле, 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 чтър, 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 келела. Аз година милиони, до година каквото си пожелаеш. Аз година милиони, до година каквото си пожелаеш. Извади парата и влез в играта с готина мадама,
руса или черна, но да е модерна. Нейните гърди на Армани, на Армани, и няма силикони, и няма силикони. Как хубаво играе тази хубавица, тази хубавица. Ах, леле хубавица, ах, хубавица. Яша, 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 играй, играй за милион. Аз година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. Таз година ще направя аз 100, 200, 300 милиона.